И здравейте хора, днес ще излъжим с ново видео в моят канал. Знам, че сте на училище, но кога се приберете, гледайте това видео в моя канал Велизар Велев. Се абонирайте с камбанката, натиснете камбанката, subscribe и слагайте лайкове, да подкрепите моя канал и да получавате известие кога пускам нови видеа. И ако искате да гледате още видеа, отидете в нашия канал, оставяйте съм с картина на духче и да гледате в неговия канал, абонирате се за неговия канал и с камбанката, с камбанката и да получавате в неговия канал известие кога ще пуска ново видео. И се абонирайте и за двата канала, за да получавате известия кога ще снимаме двамата видеа. Моя канал се казва Велизар Велев с картинка на Реал Мадрид с Адидаска, а на канала на Ачи Страшен сън с снимка на духче. Добре, айде да започвам. Така, хора, сега така ще играме на FIFA. Пусна от Google там за Леди Даяна, така, ето канал на Леди Даяна, така. Така. Чакай първо да проверим. Така ето. Гениална идея. Кога почне нещо да идея? Така, айде, почне си списал. Бъни днес са в добро настроение. Не се чудете! Ей, бой! Бъни са в добро настроение. Защо ли? Може би са се сдобрили с баскетболистите. Може би са ходили да пазаруват и имат нови дрехи. Не обичам, когато бъни са в добро настроение. Толкова сте весели днес. В добро настроение ли сте? Да, пица. Днес сме в страхотно настроение. Да, стига тъгата, бъни. Освен това, утре ще е страхотен купон. Да, утре е партито за Хелоуин и всички ще поудеят. Да, утре всички ще покажат костюмите си. А Пица и аз ще имаме най-страхотните костюми. Избирах ги аз. Направете на мен и моя горещ шоколад. А за теб талисман? Фреш от моркови. Добре. Ще имам специално меню за партито на Хелоуин. Ние с Пица вече приготвяме страшни лакомства.